Притеснявате ли се? Добре, ще бъде наред, няма да се притеснявате. Имате малко време да отворите книгите. Госпожите, много ме е страх. Надейте да се притеснявате. Няма смисъл да се притеснявате, защото ако се притеснявате, ще се правите, нали така? Добре, а вие сте най-добрите ми ученички и знаете всичко. И ще се справите, нали? Да! Добре, сега вземете местата си, надейте да се притеснявате и докато изчакаме гостите, да преговорете. Добър ден, госпожо. Добър ден. Добър ден! Добър ден. Сериозно. Ти знаеш, това виждам Дара и Галина, Родни, Буквич и сега Добре дошли, скъпи гости. много ясно това знам си. Стъпи денят на великите просветители свети Кирил и Методий, които осветиха с благовестието Христово български народ и дадоха тишина на цялото славянство. Само този народ, братя, който е бил сирак като нас цели векове, от славни предания и разкази, разбира истинската благодат на такъв светъл ден. Възкръщението на празника на братята светители може да се рече възкръсни български народ. Този светъл ден ние искрено се проверяваме един друг какво сме научили в полза на нашия род. Ще започнем с българска история. Кой ще отговаря в нас? Елено, излезте. Кога е създадена българската държава и при кой владетел? 681 лето при Хан Аспарух. Коя войска победили българите при Оден през 1250 век? Победили латините, рицарите на император Балдуин. Браво, Лен! Сега да излезе Мария. Марио? Поради що цар Симеон бил наречен велики? Той е победил румейската войска много пъти. И още, и още! Кажи ти. И още той превел много книги от гръцки език и забрал книгата в преслав да съставят и преписват книги на славянски език. Зато и го викат неговото време Златни век на Симеон. Чудесно деца. Седнете. А сега, кой ще каже? Кой град? И чужди, и свои, нарекли Царев град? Търнов град, столицата на цара Сеня Първи. Отлично, деца. Колко са научили? А сега, кой ще има часа да продължи изпита? Бай Михалаки, строи ми часа да започнеш. Аз съм склонен на дарен да изпитам само французски. Чуходи Мичо. Кирияк, строи ми час. Райно, излезти. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ни Светя Дарува, като незаменимо съизволение към нашия благополен народ. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел ни Светя Дарува, като незаменимо съизволение към нашия благополен народ. Василе, повикайте друга. Свето, излезти. Кои фатални причини вкараха безотлагателно
когато надбитка хан Крум. Кой владетел и за кои закони изисква обща почет? Доста напрежно е преподаване. Весилие. Събки, изнес. Кой царски наследник извърши езическото си предание и бе наказан без умиление и целокупно? Отговаряй по-отворено. Бранко, навеси се, ти си даскал, помогни. Не ми е позволено да правя възпрошение. Да. Господине, нямам чест да ви знам, но извинете. Вашите въпроси, неясно отглечени, биха затруднили ученици от 5 клас. Пожалейте тия неопитни деца. Госпожо, се позволявате ли? Да? Здравейте, деца. Здравейте! Ти, как се казваш? Цвета! Я ми кажи, Цвета, кого победи хан Крум и какви закони написа? Хан Крум победил Гордий и Никифора и написал закони против кръците, пияниците и шпионите. Правилно. А сега коя ще излезе? Трайно, излезни. Я ми кажи, Райно, при кой български цар българите станаха християни? Покръстили се. Българският цар Борис покръсти българи. Браво, много добре. И я ми кажи сега, кой написа българската азбука? Нашето А, Б, В, Райно. Кой го написа? Той ще свети Кирил Методий. Да си жива, Райно. Свети Кирил и Методий да ти помогнат и ти да станеш царица. Господине, изпитайте наша съдка. Я ми кажи, Съдки, кой освободи българите от гръцко робство? От турско робство освободи Съдки, стой! Ти кажи татовата от гръцко робство царят, дето ги освободи. А от турско има кой да ги избави. Което е речено от Бога, то ще стане. От гръцко робство освободи българите цар Асеня, а от турско робство ще избави българите цар Александър от Русия. Бог ви разни момичето, казвам си правото. И аз казвам, че цар Александър ще